Здравейте YouTube! Днес ще снимам малко хакери в PvP България. Да, малко умирах до сега. Тя ще става долу. Ей, от първия, как се завъртя му удари. Ох, где паднах. Не знам, но не са мене. Убих. Да, добре. Направих си нов текстчър пак. Скоро мисля да го... Скоро мисля да го качвам в... Mediafire. И ще дам линк да може да се тегли. Да, какъв е това? Къде? Идва! Сега ще разберем. О, аз го убих, бе. Той е със скин, бе. Със скин на Diamond. Това си как види, бе. Да, бе, знам. Аз го заснех. Добре, ето как. Да, виждам. Гей. Бе, мамичката ти. Спи си по-храните на лепивите. Ох, на малко съм. Разпоръжда ме някой име. Не знам на това момче е уби. Аз се да чак там долу. Хял. Отивам в хома, само някой да има цапардоса. Някакъв диамант не се разходиш. Фак. Той не е Diamond, той е със скин. Да, това ми е къщата. По-скоро моите е на Ники. Уби ме на своята. Той не е хак, ама... Не знам, че не е хака. Сега да изфърля лукаците. Няма да ти спавя. Аз все още го нямам. Ще имаш още? Това е... Спаване в миналото му да се едно такова стъкло. Как с такова? Я? Виж. Какво с такова? Това е спаване? Че махни в миналото му да е такова при квадращата. Да, бе. Като кафял стъкло го да. Ще го едитна. Добре. Да е това. Ножове. Мен сма кефи тебе, как ли е така кефи. Няма се намерил. Как ти беше канала, бе? Моя Да. да, ти не Да, ще го има в описанието. как се хареса нещо. Ох, някой ме изпраска. Ох, че ме е робекна. Май пак ще трябва да ме ползваш. Не знам, ама ще ги почнам ги убивам. Вече. Това още е рано за да снимаш. Трябваше да почнеш по... Какъв си ти, бе? Не! Спал. Това се ради убийство. Але! Влизам в топла. Ох, на малко съм. Шит. Това е някой долу. Да, в ботове. Ох. И съм на 2 Чакай, бах, това тръгнах на други посока. На 2 сърца съм, брат, ела да ме правиш. Хел, не може. Айде, ох, хубаво, че ни пусна килаврата този модератор. Виж. Няма да умра. Фък! Ей, Даймондка! Убима. О, той е килавра. Да. Видя. Не. Имам 2 Gunpowder в Ender Chest. Ще го взема. По един лайк, по един subscribe, ако може. Няма да взе. Ето ще го цапат то само. Макс. Де си, бе?
5 км още много. Стрелката ми се бъгна. А, не. Тук има Аз имам по 2 стрелки, 2 спилки. Тук има даймъндка, CSX. Ох, че го западосах. Майките. Нотсворде. Нотсворда от колко блокчета ма би, бе. Наполовин убима. Бах ти хак. Тоест през 5 блока може. Аз имам той хиляд брейкър. Кросер. Кой? Кросер, бе. Дя мене, то сник ми познат. Не мислех, че ще е това. Кросер е... Да, бе, разбрах. Аз сега поразходя през ето и си ръце, да знам къде какво има. Тук какво има? Той има някакъв бедствие. Има аз му кросеци и аз му ги кредитирам. Ако беше сега ще ти скочи да те уби. Нямаше да стане тази работа, защото той е така. Добре, трябва аз да снимам вече. Трябва да снимам това как е. Гадите биват. Пустете профила DarkFlameBG и това беше от мене. Канала му ще го има в описанието. Тук само пак е. Кой знаеш какво направи това? Той ще водата е. Пише. Обаче трябва да съм възможно.